Уважаеми български граждани, аз съм Борислав Гоцанов, водач на листите на БСП Обединена левица във Варна и Шумен. Още в началото искам да ви уверя, че ние няма да вдигаме данъци под никаква форма, но сме категорични, че е необходима радикална реформа в този сектор и най-вече справедливост. Смятаме, че е необходима данъчна справедливост за хората. Затова предлагаме въвеждане на необлагаем минимум в размер на прага на бедност. На следващо място ще предложим данъчна система, която да доведе до по-голяма справедливост в обществото. Да вземем за пример данъчното облагане на банките. За 2023 година банките са спечелили само от такси, без нищо друго, близо 1,5 милиарда лева. А сумарно с всички останали печалби прибавете още няколко милиарда. И тъй като банките в по-голямата си част са чужди, всички тези пари отиват във фирмите майки извън България. Тоест нашите пари се развиват чужди икономики, като те са платили само 10% тук в страната ни. Това справедливо ли е? Затова предлагаме облагането да бъде диференцирано. И ако изнасят печалбите си зад граница, да плащат много по-висок данък. Ако остане в България и се реинвестира тук, да бъде с друга по-ниска ставка. Същата процедура като за банките ще предложим и за големите търговски вериги и компании, които изнасят печалбите си извън пределите на страната ни. Ние се нуждаем от инвестиции тук, в нашата икономика и за българските граждани. Ще настояваме и за облагане на свръхпечалбите, нещо, което отдавна се прави в други държави, а в България все още това не се случва. Защо ли? Ще предложим част от събраните данъци да се преразпределят в полза на общините като първа стъпка към финансова децентрализация, както и нова система за събиране и контрол на данъците чрез единен сървър, за да се ограничи рязко сивият сектор. Ще увеличим дела на капиталовите разходи в брутният вътрешен продукт. Всичко това е възможно с БСП Обединена левица. На 27 октомври гласувайте с номер 28 в бюлетината. Време е за решения. Купуването и продаването на гласове е престъпление.